На нова. Санна Мария Конова. Зимата дойде, а с нея се увеличават и разходите ни за отопление и електричество. Само за година цените на енергията скочиха до небето, а с тях и опасенията, че хиляди българи и европейци ще трябва да избират между плащането на разходите си за електричество и прехраната си. Сега всички очакват и януарските си сметки за ток и газ. Под напрежение е и бизнесът. Макар да стиснаха ръце с държавата за това кой колко пари ще получи заради високите си сметки за ток, някои предприятия вече спират работа. А всички се питат кога ценовата буря ще утихне. Газ, петрол, електричество. Цените на енергоресурсите на борсата се променят с часове. Една ситуация, в която икономиката ни, държавата ни, да не говорим дори даже за Европейския съюз, никога не е имало. Това създаде така една перфектна буря. Колосални загуби калкулира бизнеса. В същото време цените на продуктите растат. Гладният човек е много по-страшен от всичко останало и от пандемии, от COVID и от полиистични щети. На практика енергийната криза се усети във всяко кътче по света, влезе в дома и на всеки един от нас. Пещеричката, свещичката, ще трябва да се връщаме на наколните жилища. Невена Петкова е нетипичният пенсионер. Химик, преподавател и дългогодишен служител в Топлофикация Перник. Приема ни в дома си в Радомир. Аз съм непрекъснато в енергетиката, защото оттам съм пенсионер. През годините винаги е търсила най-ефективният начин за отопление на къщата си. От слънчеви панели до костилки от череши. В класерни комбинати. И така, 5 тона костилки дойдоха тук. Докато не поставя газово котле. Немалка част от Радомир вече е газифицирана. Предимства веднага се усетили. Инженерно е. Когато вкарая гъста, сметките ми излизат по-евтини, по-уния цени. От тази зима обаче сметките на Невена вече не излизат. Ако миналият януари цената, утвърдена от енергийния регулатор, беше близо 27 лева, тази година тя скочи рекордно до 133. Нашите енергетици са написали една стратегия, съгласно която ще трябва употребата на този газ да се увеличава. Е, как да се увеличава при тази цена? Невена пресмята при съответната консумация на газ през отоплителния сезон и новите цени на синьото гориво, каква част от пенсията й ще отиде, за да стопли къщата си. Тия 169 кубически метра, като се умножат по ето тази цифра грозна, 196, стават едни 352, тук вече скачаме на 700, а тук вече червеното е твърде опасно, защото отива на тази цифра. Цялата ви пенсия. Да, цялата. Потребителската кошница на българина, хлябът е последната стока, от която е склонен да се откаже. От началото на кризата цената на насъщният се увеличи за всички по веригата. От производителите до нас, потребителите. Ако това е хляба, електроенергия и газ, брашна и други консумативи, и този краищник остава като чист резултат за фирмата. Първият хляб от ръцете на Валери Кръстев излиза преди 31 години. Днес вече има над 100 служители и притежава хлебозавод в един от най-тежко ударените райони от демографската и икономическата криза в България – Северозападът. Аз съм виждал една баба, която заделя днес за хляб, утре за хляб, стотинки.
Утре като и кача цената, тия стотинки няма да изстигнат. В пътя на моя бизнес съм преживял един такъв период, Жан Виденовата простотия. Тогава имаше една криза за хляб и тя е по-страшна от всичко останало, което в момента виждаме пред себе си. Освен да вдига цените на продукцията си, голямата консумация на ток го принуждава да съкрати някой от служителите си. Около 12-13 човека. Докато отмине ценовата буря, Валери ще разчита на по-високите компенсации за бизнеса, които държавата обеща. Естествено, че е една глътка въздух, но само глътка. Два месеца ще работим на мускули. От миналата година до сега средната цена на тока за индустрията е нараснала с 4 пъти, сочат данните. Бизнес, експерти и властта са единодушни в едно. Кризата с енергийните ресурси следва динамиката на събитията в Европа и по света. Възстановяването на икономиките от COVID-пандемията доведе до свръхпроизводство и търсене на електроенергия. Едновременно с това поскъпна и руският природен газ за Европа. Доставките на енергийни ресурси не бяха прогнозирани добре за един такъв ръст на икономиката. Забавиха се доставките на природен газ, допълнително се повишиха много цените на въглеродни емисии. Това създаде така една перфектна буря. Мисля, че беше един добър урок за всички държави членки. Освен световните тенденции, у нас се проявиха и спецификите на родния енергиен пазар. Промяната за индустрията дойде през есента на 2020. Тогава близо 600 000 фирми, училища, детски градини започнаха да купуват тока си по цените на борсата. Промяната е стъпка към крайната цел, така наречената либерализация на енергийния пазар. Ангажимент, който България трябва да изпълни като страна членка на Европейския съюз. Когато трябваше да излеземе на свободния пазар, тогава страшно много ни се обясняваше колко добре ще стане и колко по-ниски ще бъдат тия цени. И няма такъв момент. Излязахме на един пазар, който в момента ни е основният проблем. Либерализацията на пазара е нещо много, защото тя води до конкуренция, но пазара, в който има ясни правила. Когато тези правила са изкривени, това вече не е пазар. Основната търговия на борсата минава през така наречения сегмент ден напред. Това е цената, която всеки ден излиза. Тя не може да бъде прогнозирана, тя е неясна, крие рискове. Офертите на производителите и търговците на ток се събират всеки ден. Точно в 13 часа системата затваря. В рамките на 42 минути по строго регламентирани условия офертите се подреждат по цена. Цените отразяват единствено офертите на продавачите и на купувачите и по този начин те се формират за всеки час. Това означава, че в края на месеца сметката за ток на всяка фирма ще зависи от цената ден за ден и час по час. А подобен вид търговия крие рискове, смятат и бизнеса, и експерти. Най-лошото, че той не може да си прогнозира разходите за електроенергия. Особено в структуроопределящите предприятия, на 24-часов режим на работа. Дори да искат фирмите да се застраховат с по-дългосрочни договори, това е невъзможно, казват търговците на електроенергия, защото просто не се предлагат. Нашите производители предпочитат да продават на пазара ден напред само. Защо е така, нямаме обяснение. Ако трябва да предлагаме фиксирана цена, аз бих калкулирал риска от пазара ден напред. И тогава моята цена по фиксираните договори ще бъде също непоносима за крайните потребители. Данните на енергийната независима борса обаче показват, че дългосрочни договори все пак се сключват, макар и в много малък обем. От началото на 2020 година по-голямата част от търговията се съсредоточи в краткосрочния пазарен сегмент ден напред. Грубо средният товар е около 3300 мегавата за всеки час. През 2022 година на платформата за дългосрочни договори е с
товар някъде между 1200-1300 мегаватта. Въпрос на избор е на всеки участник какви количества ще купува и по какви договори. Имаше логика в началото на 2021 година, когато цените бяха доста по-ниски. Ние на това бяхме свидетели през изминалите години, когато имаме дългосрочни договори фиксирани на някаква по-висока цена. Тези договори се развалят. На основание имаме много по-ниска цена от друг доставчик. И така търговците могат да се окажат с излишна енергия, която не могат да продадат. Подобни практики се отдават и на несъвършенствата в Закона за енергетиката. Да, има неефективности. И всички тези проблеми ще се опитаме да бъдат изчистени във времето. Проблемът не е в механиката. Проблемът е в текущите цени. Когато се стигне до точка, която е приемлива както за производителя, така и за консуматора, съвсем естествено ще се случат по-дългосрочни договори. Някои компании обаче нямат време да чакат пазарът да се намести. Тази фирма произвежда специализирани роботи за автомобилната индустрия. Изнася продуктите си главно за чужбина. Преди време решава, че може да започне да произвежда сама част от тока, който е необходим за да работи. И монтира фотоволтаична система на покрива. То просто съвпадна с увеличението на цените. От лятото насам сметките за ток на фирмата са се увеличили с 50%. Най-много за изразходената енергия се оказва, че ще плати за декември, когато борсовата цена в пиковите часове в края на работния ден надмина 1000 лева. На 22 декември в това беше работен ден. Абсолютно сигурно е, че сме попаднали в тази консумация. С новата инсталация, която работи от началото на месеца, се надяват да намалят ефекта от подобни ценови шокове и да планират консумацията на ток по-ефективно. И статистиката ни показва, че сме успели да компенсираме до около 16-17-18%. Последната голяма криза с цените на тока у нас беше през 2013. Високите сметки изкараха хората на улицата, а кабинетът Борисов подаде оставка. За разлика от преди 9 години, ходовете на държавата за туширане на напрежението са по-ограничени, понеже вече сме част от общия европейски енергиен пазар. Токът и цената му се оказаха първото голямо политическо предизвикателство и пред новия кабинет. И още от първия си ден трябваше да мисли как да успокои пазара и как да компенсира бизнеса. Грешно или не, решението на парламента за замразяването на цената на тока, парното и водата за бита е факт до края на март. Това замразяване на цените беше изключително неправилно от гледна точка на пазарната конюнктура към момента. Нарушава правила, създава недоверие към нашия пазар. В съвременния свят загубата на бизнес доверието е много по-скъпо, отколкото да загубиш политическо доверие. Енергийната буря не подмина и ВИК сектора, който се оказа изключително зависим от потреблението на ток. Помпите и пречиствателните станции се задвижват от промишлена електрическа енергия, чиято цена расте. Държавата замрази сметките за бита, но с това разходите на ВИК дружествата скочиха. Сега остава въпросът, ще плащаме ли по-скъпо водата, която използваме, след като ограниченията паднат. В момента сме на пречиствателна станция за питейни води, град Перник. От тук минава почти цялото водно количество, което захранва града с питейна вода. Перник, по-голямата част от водата идва гравитачно. Останалата се изпомпва, за което е необходимо голямо количество електроенергия. Или иначе казано, близо половината от цената на водата се формира от тази на електроенергията. В момента, заради мораториума, цената на водата за всеки перничанин е замразена на 2 лева и 43 стотинки. Но сметките на дружеството за ток са се увеличили драстично. За месец януари миналата година цената на тока ни беше около 120 000 лева. Сега за месец ноември е 430 000. Нашите разходи не са намалели.
ВиК Перник не е единственото дружество в страната с подобен проблем. Близо 70% повече разходи за ток са отчели водните дружества през изминалата година, показват данните на Асоциацията на ВиК дружествата. Сред тях има и такива, които ще приключат годината на загуба. Моите колеги през декември месец получиха писма от електроразпределителните дружества, в които казват, че ще бъде преустановено водоподаването, ако не бъдат платени сметките. И тук разходите вероятно ще трябва да се покриват от потребителите. Всяко едно нещо се вдига и е нормално и цената на водата да се вдига, за да може ние да покриваме нашите ежемесечни, дори ежедневни разходи. Освен по-високите сметки за вода, експерти не изключват и парите, които ще плащаме за отопление, да се вдигнат. Ключово тук ще е как държавата ще успее да компенсира ВиК сектора, топлофикациите и електроразпределителните дружества от мораториума. По-високите цени са нещо, с което трябва да свикнем да живеем и съответно да се настроим към тях. И лека по лека подкрепата от държавата трябва да намалява. Все пак прогнозите са, че на пролет ценовата буря ще утихне, но едва ли ще се стигнат нивата от преди пандемията, а успокояване в цените на синьото гориво не е изключено да се случи и по-рано. Сметките ще се понижат, за това да се обещава конкретно число е несериозно. Прогнозата обаче не дава повод на Невена да си отдъхне. Аз съм живяла и при комунизма. След това минах и през оная ръбестата, грозната демокрация на празните магазини. Преди влизаш с 5 лева, пълниш турбичката и горе-долу за ден до два има храна. След това тия 5 лева скочиха на 20 и сега вече минахме на 50 лева. Млади са. Помни са, ама сами като патета в кълчища. Винаги данъкоплатец е крайне потърпевш. Надявам се тази практика на бързи решения, които правят дълбоки промени в сектор, да е прекратена. Изходът от енергийната буря, освен от превратностите на пазара, ще зависи и от няколко други фактора. Предстои смяна на част от ръководството на КЕВР, което може да посочи каква да е цената на тока за битовите потребители. С хоризонт повече от 10 години напред, преходът към зелената сделка ще извади тецовете от енергийния микс, по който се образува цената на тока у нас. В край на краища, каква цена ще платим всички ние като общество на тази трансформация, зелената сделка? Вижте колко силна концентрация имаме в обществото. Много бедни и много богати. Свръх печалби в енергийни предприятия, свръх обедняване в потребители. Такава концентрация не е полезна за никой. Добрата новина е, че сме по-конкурентни от Европейския съюз. Лошата новина е, че бидейки най-бедната държава в Европейския съюз, за нас не е трудно да се справим с ценови шокове. Вероятно за това гласовете ни за запазване на систематични дружества като ТЕЦ Марица Изток 2 са трудно разбираема в Европейската комисия, но мисля, че имаме добър диалог и необходимия баланс ще бъде постигнат. Природата, бурите и стихиите могат да се прогнозират с точност, ако разполагаш с добри специалисти и техника. Сферата на енергетиката не прави изключение. Системата за ранно предупреждение напомня, че един ден и ние, битовите потребители, ще можем да си купуваме ток на свободния пазар по цени, които сами да изберем. Въпросът е, дали тази възможност ще ни даде повече ползи или има потенциала да ни засмуче в стихията на нова буря.